Тото и аз бях млад някога. И ще ти кажа, ако не беше ти, може би, нямаше да съм жив днес. Фактът, че си тук и се справяш така добре, ми дава, как го наричаш, мотивация да живея. Защото мисля, че понякога хората умират само защото нямат за какво да живеят. Природата е по-умна, отколкото си мислим. Природата е по-умна, отколкото си мислим. Малко по малко губим приятелите си, губим всичко. Продължаваме да губим и губим, докато си кажем за какво живея по дяволите. Няма причина да продължавам. Но с теб, хлапе, има защо да продължавам. Има защо да живея. Ще те гледам как правиш. И никога няма да те напусна. Никога няма да те напусна, докато това не стане.